брате. Народна приказка. Един баща имал двама синове. Той много ги обичал, но не ги научил на труд. Хубаво ли чете? Да, продължавай. Веднъж ги изпратил в гората на насекат дърва. Но те се заиграли и забравили за какво са отишли. Чакал ги бащата да се върнат. Чакал ги и като видял, че Добър вечер, се казва. закъсняват Верно. при те, Къде ли ученемат? притиснил се и Да ми донесе у нас. отишъл да ги търси. Къде си се ударил за него? Без да искаш. Айде. Намерил ги, Аз ще взема това. И да ми донесе другите. седнали да си почиват. Дебела сянка. Какво правиш? Запитал той. Големия Вече довиждане, Лелю. син. Син. Нищо не правя. Почивам си. Отговорил задният от идването му син, а ти какво правиш? Няма го бе. Обърнал се той и Дай да не отвика това! по Страна! по-малкия, а той Айде ти си тръгна! като не чу какво е казал брат му от
Говорю. Помагам на бате. Хубави синове Чиз. съм. Сега ли? Гледал, казал ти бащата. Единят не работи нищо, а другият му помага. Браво. Трудно ли беше? Хубаво ли си това? Хубаво четеш, да. А разбра ли нещо от самата приказка? Какво разбра всъщност? Работливи ли са или са мързеливи? Мързеливи са. Ага. Добре. Браво.